Ето, тук започва и днешното ни разиграване. В град Фукция сме отново. Си прехвърля на... Мисля, че нивата са окей. Да, ако някой има някакви забележки към нивата, да ги забележи на глас, за да мога аз да ги забележа. Фюша? Фушо? Какво значи? Какво? Фюша? Explain yourself, that's it. Кое е фюша? Фюша, вау, това е супер стреч, човек. Аз му казвам Фукция, защото е на български Фукция, по принцип. В смисъл, превеждам сигурно, да, но ще го имам предвид, не знае, че се чете фюша. Звучи доста нелепо. Фукция на български. Фукция. Така. Чухме, че има много редки покемони в гол парка. И дойдохме да проверим сами. Аз имам скрити скелети в гардероба, свързани с цветята, тъй като нашите едно от страничните им занимания, с които спомагаха да не умрем от глад с сестра ми, беше цветарството, и то беше доста нестранично занимание. Всъщност, някъде от около 5 годишен, може би съм бил, или 4, имаме... Гледаме цветя и продаваме цветя. Гледахме и продаваме, сега почти не се занимаваме, слава богу. Но зная несъразмерно много за цветята спрямо повечето български младежи, просто съм ял от техния хляб. Въпреки че не сме продавали фукции, защото те са с тайни цветя, или поне са саксини, може би не са точно с тайни, но въпреки че не сме продавали фукции, то знам за доста прекалено много цветя. Но е толкова сложно, казва Джеймс. И тази връзка с... беше толкова странно. Това са ми усещанията за връзката между Pokemon Go и Pokemon Let's Go. Когато се опитах да си штракна от телефона да прехвърля 2-3 покемона, които нямаше кая фана сам. Трябваше да отидем там и... Ей, на здравей на теб. Огън, че също по-рано. Ако не съм го казал на глас, нали? Защо не може просто да... се препънем и да станем богати. Паркоустройство и богатане. Не, моето е друго, но може би да. Често казано, не е като да нямаме обща тема с видеоигрите, смисъл. И най-малкото, че и двамата имаме свичове. Той каза, че е пръснал 3000 лева за игри, човек. Аз съм на 1000 още някъде, може би. Съм сигурен. Но той пък има от повече време със сигурност. Така че може би като дни сме горе-долу на едно дередже, нямам идея. Но последното нещо, за което искам да говоря, е цветя по принцип. Това е... Не случайно казах скелети в гардероба, защото това е доста травмиращо. В смисъл цялата работа с цветята и пазара и така. Наистина е много травмиращо. Абсолютно отвратително място с отвратителни хора. Самите цветя са гаднички, ама... Как да го преведа това feels like I just kicked something really hard. Абе, все едно току-що сритах нещо много кораво. Може би е някакво съкровище. Най-после сме в голямата игра. Нека да видим какво е. А ти можеш да издави повече. Това ми е реално първата legit конзола всъщност. Леле! Вижте как блести! Това не трябва някакво невероятно съкровище. Все едно, че... това е някакъв вид златен зъб. Това са някакви златни зъби по-скоро. Зъби? Няма значение колко са златни. Някои неща просто не си струват усилията.
Смутаняк, я... Какво правиш тук? Няма значение, вземи това от ръцете ми. Златни зъби, това са на ония малкия рапера. Не мога да сетя. Явно той е минал от тук през плажа и ги изтървал. Слагаш ги в чантата. Заети сме, така че... се погрежи за тия неща, каквито и да са. Точно така. Сега е време за... фантастично отпрашване. Път 19. Full heal. Medicine pocket. Така. Ето колко че вадно ще трябва да имам техниката за плуване. За жалост има двама души, които... Двама души, които са застанали тук. Сега трябва ми растителен, може би, или електрически покемон. Така си ги подредя първо по левел. Те са били подредени, май. А, не. Булмър се връща в партито. Еми, кои са с най-малък левел? Като цяло с този фарм извън стрим успявам да кача някакъв левел на повечето покемони. Но определено не е като да ми се фарми много извън стрим, така че дигнах цената на кендитата. Трябва да балансираме икономиката. Пред нас е поставена отговорната задача да балансираме българската кенди икономика. Няма как. Трябва да се упражняваш, нали, да загрееш преди да плуваш, ми казва той. Това е състоятелна реплика. Благодаря, между другото. Мийте си зъбите. Важно е. Старми, имаме проблем. Имаме проблем, Хюстън. Мисля, че я съборя наведнъж, ама... Тя пък минимайз. Успя да оцеля. Не, няма да е наведнъж, сигурно, защото това е Старми. Или пък ще е наведнъж. Защото така. Той сопол ли му потече? Или просто сянката на... Чай, спри! Ще получа сърдечен удар. Половеца Рики. Дратини. Уу, ето го. Малкия мали гос. То не е все още Малигос, тъй като не е хванато. То не знам дали е водно или е Драган още на първи лео. Може би е Драган, точно така. Драган Рейдж. 40 демидж точно. За радост имам две атаки да оцелея. Малкият Малигос, когато го хванем, е това. Остават ни само Малигос, Владко и Стамат. Това са трите покемона, които ни остават да хванем. Фюша. Виждам как мога да е Фюша, между другото. Виждам как мога да е Фюша. Изглежда, че повечето градове са кръстени на някакви растения и цветя и така нататък.
Така. Речичкото с зъбките. Ти ли си, бе? Не. Аз не мисля да насъбирам чак толкова бомбони, затова няма да сваля цената. Невероятно. А един път качена цената няма да има много смисъл да я свалям отново според мен. Като цяло идеята ми е да не ловя чак толкова много, освен ако към по-късните левели не се окаже, че изоставаме отново. Защото сега в момента сме доста добре от към левел. И не ми се иска да, не ми се иска да фармя извън стрим, примерно по един час на ден. Както ми се случи последните два дена реално. Аре последните ден и половина, защото вчера фармих половин час. Не че няма време, в което мога да направя, в някакви прекъсвания на работа и така нататък, ама предпочитам да не го правя. В смисъл... А и като цяло трябва да обикалям по конкретни места да фармя, защото това значи, че трябва да... Защото трябва да взема от всички кендите горе-долу да има и като цяло играта е направена да... Що годе балансирано да, да ти вървят кендита. С някои изключения, нали? Да ти вървят, що годе балансирано кендита. И примерно имаше един случай, където зафармих на едно конкретно място и тръгнаха много повече кендита от един вид, колко от други. Нали, името ми е Бил, казва той... Че, какво? Срещнал си Бил. Къде е дялото с зъбите, бе? Но ако мислиш да събираш пари, за да вземеш после евтини кендита, пробвай ако държиш, ама не мисля, че ще, не мисля, че ще им свърля цената отново. А ето го. Даваш му златните зъби. Те са песъкливи и драскат. Но както и да е, хлапе, благодаря ти. А защо не ги изми, братле, тия зъби преди да са били на... Както и да е, благодаря ти, хлапе. Спаси ми живота. Никой нямаше да ти разбери една дума от това, което казвах. Нито една. Толкова ми беше срам да си покажа лицето извън офиса дори. Нека да видим какво му ти дам за проблемите. Да, ми сафари сета. И ето, мога те науча на техниката, наречена силно бутане. Какво е това, хлопе? Да не би покемон ти да иска да научи тайната техника. Е, предполагам, че за мен няма разлика. Ела, ще ти покажа. Понякога мога да откриеш големи блокове, като този в пещерите, на някакви места. Може да ги избуташ, ако нали, се спреш за малко, за да събереш така сила в първо. Аз прочетах Strength in your fists по някаква причина. Защото има до някъде логика, нали? Трика е такъв. Стискаш зъби, колкото можеш по-здраво. И ето. След това изведнъж. Ха! Джуфи научи тайната техника на силното бутане. Хей! Всъщност, радва се. Виж, то успя да научи тайната техника. Твоето Иви е доста умно, хлапе. Диглет има тука. Даде ми нъгетче. Трябва да взема да ги... Ахе, еволюционни камъни. Моля да използваме стронг пуш тука да ги счупим. Картел има.
Не, като цяло, наистина идеята е основно просто да... Наистина просто да няма как толкова много кендита да минават наведнъж. Защото вижте, имам 46 от тези, които, нали, 46 звучи много, ама не са чак толкова много. Въобще имам едно около 140-50 кендита максимум, мисля, че. Това са прямо... Ай, ще ги сметна. 27, 29, 33, 64, 66, 84, 88, 89, 92, 118, 123, 125 и след това 171. Което значи, че имам за 17 такива. За 17 Candy Times 10 инсентива. Обикновено вървят по някъде около 6 до 8 на ден. Което значи, че имам за около 2-3 дена максимум. При все, че на ден горе-долу събирам по естествен път за около 2-3 пъти по 10. Мисля, горе-долу икономиката вървеше така, че някъде събирам 3, харча 6 до 8. В началото беше, нали, добре, защото имах натрупани от преди това неща, но сега не е просто. Някъде трябва да има пещера, между другото. Пещера, която... Ето в тази Sea Foam Island, между другото, сигурно. Я да е тайната техника, къде се намира. Имам чувство, че съм пропуснал някаква тайна техника с плуването. Не съм. Strong push. Да, това не го взимам предвид. Аз казвам, ако храня оптимално. То тук не е, че голям лео, по-скоро ако е хранен няколко пъти, почва да яде по 3, 4, 5 и така нататък. Скача тока, водата, горивата, не го ебе, никой не го ебе, бомбоните обаче в покемон скачат. И айде, война. Не. Според мен Алекс са базика повече, нали? Но като цяло е естествен въпрос, нали, пак ще им свалиш ли цената в някакъв момент и по-скоро мисля, че ако я сваля, няма да е драстично по начина, по който беше. Защото чисто няма как да поддържам достатъчно търсенето. Мисля, някак да отговоря на търсенето. Ето сега, примерно, Rare Candy-то е блокиран инсентива от 3 дена, просто няма Rare Candy за единия човек, който го е поръчал преди 5, примерно. Съсипаха го този стрим, бе. Ма то това стрим ли е, човек? Мани някакви... Някакви келеши без работа. Седят и играят детски игри. Едно време, какви стримове. Хората като пуснаха една Дота, като пуснаха една Лига, да припсуват. Това въобще... Имаш около 2000 бомбони, човек. Да, в смисъл, това е друг калибър игра. Аз нямам как да покрия такова. Ако прача една пратка там с контейнера бомбоните, може и да сваля цената. Ама... В бомбонерата да пречи малко. Така, къде отиваме сега е важният въпрос. Трябва да има някаква пещера. Друго си е да праснеш една лига, да? Съгласен съм. Мисля, че тук имаше една пещера надясно. Със сигурност знам за едно място, което трябва да посетя и това е... Сигурно знам едно място, което трябва да посетя и това е... Кулата на Силвко. Въпросът е Силвко, къде точно се намираха. Оригиналното ми разиграване не се разви по този начин. Сега ще потърсим, ще намерим. Серка Трова или Черче Трова. Не знам как това да се казва на латински, който търси намира. Аз само писменно съм го виждал, защото
нали, латинците, в смисъл латиноговорящите да ги наречем, латиноезичните са поизмрели отдавна. Тайна. Не казвайте на никого. Да, да. За това е съвсем различен тип игра. Съвсем различен тип игра, рибърче. Джуфи качи 39 лео. Бумър също. Здравко и той се развива добре. Благодаря за фолла, между другото. Не отбелязвам такива неща, просто защото известията ми не са на екрана. И в общи линии го виждам като получавам имейл получавам за това. Николай не видях числата. Мисля, че Николай беше даже. Не съм 100% сигурен. Сега ще видя. За да се отчита както трябва. Да, благодарен Калоян Иванов, пардон. 754. Който мога да ме последва при 20 минути. Просто мулбот изисква да даваш някакви мулбот точки всеки път за... Не го фана. Мулбот изисква да даваш някакви мулбот точки по 500 на месец, за да ти поддържа известия за фоллоу и съответно тия 500 точки, ти имаш 500 за първия месец безплатни в акаунта, нали? Обаче после трябва да се плащаш. Което е малко тъпа схема, мен ако питате. Ай, че сукава, аз много не държа. Особено на визуалните известия стил Streamlabs, тотално нямам никакво желание да имам. Камо ли пък със звук? Абсурд, със звук абсурд. В чата ми се щеше, нали, да имам известия от Mulbot, но тъй като явно известието за фоло е най-често ползваното известие, те са решили оттам да кешират. В общини да си избият труда, което разбирам в някаква степен, нали? И може би един ден ще го въведа. Не съм... За съп имам. За съп често казано не трябва да имам. Ама... Ще цяло предпочитам никой да не се съпва. Предполагам съм го казал вече, но... Предполагам, че трябват парички за бомбонки. Но... Не, абсолютно сериозно не съпвайте, хора. Наистина. В смисъл... Бих те помолил дори да си спреш съба, ако смятах, че ще го направиш, нали? Но... Не събвайте, няма смисъл от това нещо, защото... Реално... Не искам да звуча гадно, нали? По никакъв начин не ми помагате. Абсолютно... Не само, защото няма как да си взема парите, докато не направя еди колко си пари. Ми по-важното е, че... Аз реално така и така влагам... Дещо време имам в този канал и нищо няма да се промени с парите, освен ако не започна да се издържам от това, което няма как да стане реалистично в нашите условия просто. И честно казвам, дори не ми пука чак толкова, че половината пари отиват в Twitch. Това е тъпо, нали, но не е това причината да не искам да се съвате, защото примерно Twitch взимат половината пари от това. Ако имаше как реалистично, нали, да се издържам от това, за да мога да правя само това и да не работя прямо ден по 8 часа на ден да го правя, да си подготвям по-добре стримовете, отколкото сега не да правя някакви обикновени неща. То бих го правил с удоволствие. Нали, бих ви казал, окей, събнете се и така так, но не е реалистично просто. Не е реалистично, защото за да мога да поддържам нормален стандарт при все сметките и така нататък, които имам и всичко, може би съм ги смятал, че ми трябва примерно нещо от типа на... Ако презумираме, че тогава съм станал такова, тогава съм станал партньор или как се казва там да взимаш по-голям процент, ще ми трябва над 200 съба, реално. Което просто не е реалистично. Няма смисъл да... Всичко под 200 съба е безсмислено на практика. Всичко под 200 съба е безсмислено, затова няма и смисъл да го правите. Няма смисъл да... Реално, дори да имам 100 сабскрайбера, те няма да ми помогнат по никакъв начин, защото аз пак трябва да работя, за да се издържам.
100 съба биха ми позволили много мизерно да се издържам. Не, не, всъщност не биха ми позволили да се издържам. Просто 150 биха ми позволили да се издържам мизерно. Но... това е риск, който първо не бих поел. Не бих си напуснал работа при 150 съба, защото... защото ако... какво става, ако следващия месец са 100? Сеща ли се? Няма смисъл просто. Наистина няма смисъл. Звуча като някой чичко ракиен, чичко такъв е. То няма смисъл, е. Чичко няма излезе от този стрим. Какво занимавате, нали? Но идеята е, че... Не правим нищо така. Само вие давате пари, които, от които аз вземам половинта, с които пари реално няма да направя нищо. Аз нямам смислено нещо, което да направя с тях. Ако наистина искате да дадете пари някъде, или често казвам, ако искате да покажете подкрепа към мен, за което съм благодарен, то за мен най-добрият начин да го направите е просто да си изберете една игра, която съм играл и да я изиграете. Според това ще е много по-яко за мен, отколкото и да ми кажете, ей така и така. Гледах как играеш еди каква си игра и я изиграх. Това е много по-яко за мен, отколкото да ми дадете 100 лева, честно казано. От които ще взема 50. Защото, нали... Къде отиваме, между другото? Ривър, че аз си казах, че ще го намерим, ама май не го намираме, дей, бе. Аз много-много не го намирам мястичкото. Местенценцето. Локации чичета. Имам 5 зали, имам първите 5 зали. Мога да се издържам от Съпи Донейт, от Донейт. Но в обстоятелствата сега, в момента, не изглежда като реалистично нещо. И докато не стане възможно нещо, мисля, че всички предхождащи събове, така натък, са по-скоро безсмислени. Могат да се издържат хората, които играят, примерно, в момента, примерно, GTA 5 косплей, ще да кажа, ролплей, нали? Може би те могат да се издържат, може би. Липсват големи бомби, липса на брада. Каква липса на брада, бе, човек? А, липсва ми липса на брада. Разбрах, брат. Че ти знаеш, ако съм жена с големи бомби и така брада, човек. Ще сцепя рейтингите. Ще сцепя рейтинг. Направо Twitch-а ще припада. Често ти казвам. Аз съм, на всичкото отговори, съм човека с най-извратената публика на света. Със сигурност. Ривърче, въпросът ми е... взех блок пуш. Имам тези пет... имам тези пет... такива... имам тези пет... изпълнени... баджа, заети баджа. Къде прогресирам нататък е въпроса. Защото пътя ми е преграден от водичка. На твато. На зона 19. И от двата края пътя ми е преграден. Може би ако се върна ето тук, в родния си град, ще имам някакъв шанс да намеря нещо. Упс. Кончита Вурс е с някаква много нефелна брада, така, човек. Сега не, че проявявам някаква форма на брадизъм, ама... мога да си е доста по... някаква яка. Я да видим.
Това ли беше професора? Не, това беше някой друг. Това беше какчиката на... на този малкия, който обикаля сега света, стая той покемон майстор. Всъщност, всякът замисля, той обикаля света, какчиката му е самичка. Професоре! Е, радвам се да те видя! Малки амиго! Ето, земи! Сега да им прогреса, 120 покемон си видял, 81 си хванал. Чудесно! Ти обичаш да колекционираш, нали? Къде ми е наградата, професоре? Това не е награда, това са празни приказки. Ах, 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 ах. Ах, ах, ах. Така, имаше някаква пещера, в която трябваше да отида с този блокпуш. Това помня. Къде е завряна тази пещера е въпроса. Може би... може би ето тука наляво е. Според мен е така точно като... сега трябва да продължа наляво. Точно като трябва да продължа наляво и то моя глупак приятел ще е там някъде. Тие вече съм ги бил всички, де. Така че няма какво да се случи тука. Някакво Иви? Стой, гадинки. Въй! Кой отбеляза, че казва въй? То наистина казва въй. Бургаско Иви е това. Но да, за Surgeon Simulator ще запазя разиграването на Surgeon Simulator за по-натам, защото не ми харесва как се получава оверлея, не ми харесва как става конструиран стрима чисто визуално и в общи линии искам да поработя малко над това. И най-вероятно ще запазя разиграването си на Surgeon Simulator за след като приключа разиграването си на Pokemon. Нали, между... след Покемон непосредствено ще имам Армии с Апексиго. Въпросът е, поне това беше плана. Въпросът е, че примерно ако се окаже, че свърша Покемон сряда, някаква сряда да речем, ще имам 1-2 буферни дена, за да мога да направя... за да мога да направя Surgeon Simulator-а там. Surgeon Simulator-а ще го направя като встъпление към Армии с Апексиго по-скоро. Ще е 1-2 стрима, които да ми помогнат да си форматирам седмицата по-добре. Какво става? Не влиза да е, не влиза в тази топка, бе. Искачеш, ама аз съм по-хи... е, както да е. Днес не е ден за покемони, май. Днес не е ден за покемони! Днес няма да се ловят. Днес само фърляме токите и те излизат.
така, Surgeon Simulator мисля да остане след Pokemon разигрането. Може би ще след седмица, може би ще след две. Просто искам да го направя максимално добре, да изглеждат максимално добре, да е... Сега в момента просто не е и... Искам да си намеря някакъв тип статив за втора камера, за телефона, нали? Защото... Със сигурност задължителната камера е хендкам, която ще има. Хендкам е абсолютно задължителен, защото... Играта има motion control. Не motion control, както си го представяте, по-скоро има gyro control. И... Хендкам е абсолютно задължителен за тази ситуация. Но в случая... фейскам също няма да е лош, защото... Определено е емоционална игра, така ще го кажем. Като под емоционална нямам предвид... Тотално over the top емоционална игра е и смятам, че камера и фейскам би свършил добра работа в ситуацията. И другото е, че искам, ако успея да измисля някакви зелени фонове и глупости, поне за хендкама, да ги използвам. Да сложа на масата нещо зелено, което да си оправя осветлението и така нататък. Тъй като не на маса на самото бюро, отгоре хващам ръцете си с камерата и мисля, че нали, ако няма сянки, ако няма сенки всъщност, ако няма сенки, то би свършил страхотна работа някаква зелена повърхност отдолу. Просто ще трябва да направя добро осветление и така така. Има доста неща, които не се получават както искам да се получат. Определено. Очаквах тук да намеря нещо между другото. Добре, сега трябва да огледам за някакви зали, които не съм минавал. Имам шепот. Ой! С какво е свързан? Сега ли трябва да го видя? Или мога след стрима? Така, къде има зали, които знам, че съм минал? Тази не съм я минал. Виридиан. Не, Виридиан съм, май. Не, Виридиан не съм. Гайда за водната техника. Аха! Ви как пишете се едно след един и същи човек? А някой ми е казал, че имам шепот преди това. Абе, да не би да не... Да не ми е излязло в чата сега. Дедли, ти си казал, че имам шепот или не? Нещо не става както трябва. А не, то от Алекс. How to learn surf. О, Боже мой! Боже мой! Разбрах. Много съм глупав като цяло. Хем си поставих за задача да говоря с всички хора. И пак не го направих. Вярно, че от този слаб ръса. Здрасти, Иване. Вярно, че от този слаб ръса. Много... Тъпа грешка. Тъпа грешка. Хем си поставих наистина задача да говоря с всички хора и пак...
Предния път тук, като видях Покемон Центъра, обиколих, нацъках всички покемони да си ги имам. След 3 часа почва моя. Този Лапрас, нали, застарява, но е наистина голям красавец. Яздихме през вълните, през целия широк свят. Лапрас вече не мога да плува така, както можеше. Затова стоим тука. Благодаря ти, че ме изслуша. Като благодарност, че ме изслуша, ще ти дам тайната техника. Ским, какво трябва да е? Си, ским, си, мисля, че, ским, мисля, че беше глагола за едва ли не пори вълните. Както е с сърф, примерно, нещо такова. Но да, специална техника за плаване ще яде. Работя до един, да. Иви иска да го научи. А, така ли? Не съм сигурен ако дали мога го научи. Не е воден тип. Аз съм сводник на информация, горе-долу. Това съм аз. То не е воден тип. Той изглежда, че има много голямо желание да се научи, точно както моя Лапрас. Ще го науча на техниката. Ето, трябва да балансираш във водата. Принизи центъра си на... Центъра си на... Как се казваше? На... Ах! Центъра в гравити, как го превеждахме ние? Центъра на тежестта, точка. Принизи си центъра на тежестта. И... Не става просто за седалището, става просто за центъра на тежестта. Той е някъде при нас, поне ако не се лъже, някъде малко под диафрагмата. Около стомаха. Ако не се лъже, при хората. Но е, това е когато сме изправени, когато сме в друга позиция, центъра на тежестта на друго място, нали? Той не е точка някъде. Той е... Физика. Ще ми е много сложно да обясня, нали, какво точно е, но... То това е място, което ако човека е една солидна структура, би и неподвижна, нали, би било точното място, което тежестта, в смисъл точния център, то ще я кажа, център на тежестта, ще я го обясня с двоизмерни обекти и балансирането им на нещо, само че при триизмерните обекти как се балансира нещо е другия въпрос. Как обясняваш център на тежестта за триизмерни неща? Както е, седа, няма значение, сложно ми е и за мен да го обясня, защото не го разбирам достатъчно добре, за да го обясня. Но... Да, пък и не е кой знае колко важно, смятам, че като цяло имате представя какво е център на тежестта. Просто... Просто... Се... Лигавите. Така, принизи център на тежестта си и запази баланс с горната част на тялото. Джуфи успя да научи тайната техника. Поел е към вещите за лунни полет. Захранването на лаптопа. Сега в момента реално не мога го пускаш въобще. Така ли? Справи се добре. И то на дъска. Не мога да яздиш вълните. Това е доста лоша новина, между другото. Има един предмет назад, за който трябва да се върна просто. Няма как да не се върна.
Ползвам шанса, между другото, да напомня, че тази събота тази събота ще се случат две неща. Първото е, че от около 2 часа ще има демо ден номер 3, който демо ден ще е изцяло тематично и игрово посветен на Bravely Default, като Bravely Default е едно JRPG от преди около 10 на години за Nintendo 3DS, ексклюзивно за жалост моя, тъй като е нещо, което с удоволствие бих искал да изиграя. What the fuck, mate? What the fuck, mate? Нещо, което с удоволствие бих искал да изиграя, но не, няма как да го... Как ще е стъпалата центъра на тежестта, бе, брат? Стига. Не и сериозна тази приказка. Да. Bravely Default от 2 часа. Bravely Default 2 демо. Според биомеханиката не съм сигурен как би била в стъпалата въобще. Защото ако беше в стъпалата, това значи баланса щеше да е безпроблемен. Никой никога нямаше да пада. Замисли се. Може би говорим за различни понятия, не става просто за центъра на тежестта, може би. Или поне, или аз бъркам какво е център на тежестта, или ти бъркаш какво е център на тежестта, или две различни науки ползват център на тежестта по различен начин, което също е възможен вариант. Но със сигурност, технически, ако център на тежестта е в стъпалата, ние никога няма да паднем реално. Просто ще е невъзможно да паднеш. И зарежи, че е невъзможно да паднеш, е много трудно да си легнеш дори, примерно. Защото, примерно, за да си вдигнеш стъпалото, това значи, че от стъпалото надолу ти е половинта тежест, едва ли не. Ще трябва да, за да си отлепиш стъпалото, трябва едно да вдигнеш половинта си тяло. Което е... много. Пише 1,8. Focus Energy, не съм сигурен дали го искам. Critical Hits Land More Easily. Искам ли това за Critical Hit-овете? Вместо Rage може би го искам. Я да пробвам вместо Rage. Поне аз това, което знае за... това, което аз знае за центъра на тежестта. Едно 7.5 е по принцип, да. Може би, защото си от телефон ти го закръгля. За Ина и другото за кого? Защото си поръча 2 по 5. Че бе, то не би трябвало да е 1.75, честно казано. Да, объркал съм цената най-вероятно. Иване, връщам ти ги. Сори мотори. Връщам ти ги, тъй като съм объркал цената. Трябва да е 2250, не 1750. Така като се прави всичко в последния момент. Мамка му! Мамка му!
Да, всичко е оправено. Какво значи му ги връща? Да, му отхвърляне на заявката и му връща паричките. Да, просто съм го объркал. Слушай се, Гейс. Просто го правих много-много... Много-много набързо го правих. Може да върнеш точките на Алекс? В смисъл? Как така да му ги върна? Сега вече не. Защото аз съм изпълнил всичките заявки, реално, които е направил за сега. Алекс поне. А, да, разбрах. Така. Ex-Scissors е бил предмета. Изглежда полезно. За Ина 10 бомбона. Magikarp. Мини Ловърбой. А ти просто потребителски буйстваш в случая, така ли? Какво значи му ги връщаш? Човека си ги е поръчал. Що ловя Magikarp с Great Ball? Само това искам да питам. Ето, знае аз. Мафия! И че еволюцията между от Сидра. Еволюция ми даде се. Този магазин, човек, е абсолютна лъжа. Абсолютна лъжа е този магазин. Толкова лъжа, колкото и The Pokemon Company. Яко мафия, братле! Внос, износ. Закрила на потребителя. Няма, аз трябваше на касата да... Като тия касиери, които... То не касиери, то по-скоро... Ами тя цената е останала от преди това, нали? Не струва лев и 26 лева, нали? Ако искате си го върнете. И примерно са някакви 16 работи, които ще отнемат 2 часа да ги върнеш. Но пък мога си като тия лелите, които аз повече няма да пазарувам в този магазин. И на следващия пак е там, нали? Въпросът е да... Карпе, ай ще ти... Изглежда, че Magikarp е най-трудният за ловене покемон. Добре сме, Марто. Изглежда, че Magikarp е най-трудният за ловене покемон. Сега ще оправя точките на Ина, Иване. Дай ми само секунда. Брат! Айде да не си такъв. От тук почвам да си купувам само Great Ball, човек. Тия нормалните покеболи за нищо не стават. От тук просто почвам само Great Ball, защото нормалните просто за нищичко не стават. За нищичко. Лърг стана 39 лева също така. Нека да мина в водната зона и ще нахраня Ина. Човек, майко, аре стига!
Не мога. Не мога. Днес просто ловенето на покемони се случва по-трудно. Карма. Както да е покебол, защото тия нормалните са безсмислени просто. Сега вечера го фанем. Excellent. С Great Ball. Грейт с Грейт Бол, айде. Мултиплайерите, които получавам, не са гениални. Лърк като е пристрастен. Аз началото само зарибявах с тия цени и сега... Ще цоцам зависимите покемони. Имам Magikarp вече. Аре, още един път за серията. Без по 50 бомбона ден абстинира. Създадохме чудовище. Създадохме чудовище. Очевадно без Great Ball няма да стане. Очевадно просто без Great Ball няма да стане. Очевадно само с Great Ball също може би няма да стане. Нямам идея. Вау! Поне си фърлям малумните топчета. Да не ме яд. That's fine, I guess. That's fine. Йо, Астарот. Охо-хо-хо! Две тежки... XP бомби. Две тежки XP бомби. Сега първото нещо, което ще направя е да сменя покемоните. Така че Ина да ми е в партито, да мога после да я нахраня. И... Отделно... Отделно... Да имам по-нисък лево покемони, които да има смисъл да развивам. Балканчо... Ще влезе в партито. Джуфи е там. Дарк Фен... Лърк излиза за малко. Найнтейлс... Лиза отново. Я го парализирам малкото усмешко, че... Е, аре! Ти бай номерата. Само крадат точки от последователите. Йеп. Аз не съм хейтър, ама... Слабичко, слабичък ми е лува днес, нищо не правя цяло. Аре, то ще го фана с нормален покебол. Какво ще се става? Или пък няма да го фана, но ще е с нормален покебол. Зи босс! Like a fucking boss, sire.
Така, сменяме Шенлок отново, за да мога да храним Ина. Ина с 10 кендита. Ина от кво има нужда? Тав може би няма да е зле да вземе. Само че му трябва 4. Смарт кенди не е толкова зле за Ина и Къридж. Къридж двете ще ги избуха. То пък има много спешъл дефенс, може би не му трябва чак толкова много. Айде едно само ще. Тав кенди ел. 2. Смарт кенди и 5-те. 3. 4. 5. 6. 7. Хилт кендита няма много. 7. Ти защото се беше убил да гледаш Мошмо, айде. Айде беше се убил да го гледаш Мошмо. Нормал атака, често казвам не знам, що му вдигам нормал атака в момента. Quick Candy не е много на схема. Айде едно още. Tentacool, Drowsy, Bellsprout, Pidgey, Venonat. Нито едно от тези неща не са полезни. Поне за нашото парти. Ловър бой няма кой да го гледа. Знаете ли какво? Време е ловър бой да влезе в партито отново. Така и така беше низвърнат, сега в момента е левел 29. С 10 лева е по-нисък от другите, време е да влезе в партито. Даш бързи кредити за покемони. Добре. Мога да измислим нещо. Добре, че нацепи Иван преди кризата, да. Тази рецесия. Грейт болчета. Мога взема 5. Файда. Изи Варна. 30% лихва. Каква е лихвата? Седмична, дневна, месечна? Сотко е бърз кредит с 30% месечна, май не е чак толкова брутално зле, честно казано. Поне от това, което съм чувал, аз цяло не съм по кредитите. А лихвата е на стрим. Вай. Изяжда 5 май. Това е още път 19, нали? Мисля, че е път 9. Това е път 19, да. Надолу става път 20. Ами добре. Време е да направим няколко битки, май. Те ще са пълни с водни покемони. Между другото, Ninetales май няма да е отвратителен избор.
Ах, видях стар ми. Поливърл. Въпросът е колко демидж аз ще им вкарвам, защото... То зависи да то, ако изкочи с някакви псайхик атаки, може и да ми вкара демидж. Но... Локик или с файтинг. С файтинг не беше ли сигурно срещу лед, между другото? Аурора Дазлинг. Я да има аурората. Това му сваля атаката евентуално или спешъл атаката беше. Слабичко, слабичко. Нормално да е слабичко. Бъбъл би им. Не е гениално. Я да им фейри атаката, какво ще направи? Йоу! Той да има файтинг тип ли, бе? Може и да има файтинг тип. Би трябвало да е файтинг, макар че от време скача с псайхик атаки някакви. Ето го Дазлинг Грин, два пъти го съборихме. Така, Старио. Време е да те хванем. Явно трябва с повече сила да заметна. Пратлетия се е бахти бейта. Питам се да ги чакам, ама явно... В момента, в който трябва да фърля за Ексилън, те са в някаква неподходяща позиция. Нищо, поне е такъв, ще има мултиплар заради това, че е сайз бонус. Техник бонус, откъде пък техник бонус? Нью покемон. Окей. Такъв тип? Не те разбирам. Голдък, сега дали ще мога му направя нещо е въпрос. Я им. Аурора. Не. Тотално не е моят покемон. Сега би им сигурно ще го убия дори. Не успя да го убия, ама няма много смисъл да го... Да го бавя. Dark Fang. Нямам... Имам добри атаки, имам добри атаки. Ако не успее да падне от един път, ще е много добре. Dark Fang-чето. Сега би им. Не успя да падна от един път, имам много голям шанс да издържа на още една атака. Confuse Ray имам, който е мизерно. Те байт, айде. Скаут, лошо. Оцелях. Бърнат ли? Не е бърнат. Това тотално не си струваше. Той е много бърз. Swift, че му вкарам, поне съм му вкарал нещо. Dark Fang ще умре. Добре, как Swift-а не е първо? Айс, не знам. Покемоните ми не са добри за тази ситуация. Кане Здравко, Здравко може би има някаква надежда в него. Май няма надежда в Здравко.
Не е лош демидж между другото, но... Трябва да стане някакво чудо. Трябва да стане чудо като това да ме атакува с атака, която няма да върши от един път. Що за глупав покемон? Проблема е, че сега има още един покемон, който ще излезе. И тия пак са няколко лева над мене, което не е добре. Днес ще трябва да фащаме малко повече. Ловър бой стана 30 лева. Клойстър! Ки батлинг, може би? Искам ли изхарча хипер полшана си сега в момента? Ще пробвам с един супер. Това не е зле. Файтинг срещу лед беше силен, нали? Би трябвало да е силен срещу... Срещу... Нормал... Рок и Айс, ако не се лъжа. Спайк Кенън. Петте атаки няма проблем. Евентуално Брик Брейк. Ice Shard. Супер ефектив, да. Всяко имам късмет да не ми вкара пак спайка. Добре, Ice Shard е добре. Въпросът е, че ако сега вкара спайковете пак 4-5 такива и пак ще трябва да го лекувам. Ай, шарт е добре. Защото това значи мога да се позволя... Това значи мога да се позволя да атакувам... Сета, сейзмик тос. Колкото да приключа атаката. Да приключа битката. Някак си успея да измъкна тази битка. Но определено ми трябва по-добро парти. Първо, че това не е балансирано, второ, че не мога само да ползвам... Като цяло ще трябва да мисля малко повече за партията си в момента. Мидичко. О, не, не, ловърбой, не... Няма да еволюираш. Определено ми трябва растителен или електрически, тъй като съм в някаква водна зона. На първо място това. Упс, не, нищо не асортирам. Не бих се отказал да имам един воден покемон, който да подсигурява просто там. Не бих се отказал от... Един електрически покемон, или не, по-скоро... Къде е Булмър? Булмър? А ето го, той е най-високия лео даже. Плунчо ще се върне в партито за някакво известно време. Вместо на Ентелса. Сега партито изглежда добре. Мидичко има брутални неща, в смисъл като атаки. Мидичко знам, че е един не лош покемон. Йо, Тентакру! То наистина мога да кажете, че е злобен, той в името си му го пише.
кендите за Иван. Е, Арис, нищо не правя. Добре, само ги даваме. Айде, дей. Няма какво остане. Старио. Старио. Честно казвам, не е ли добре да ги фащам и тях, защото нещата са такива, че просто също си ваде добър избор за воден покемон тука. А има дарката. Ооо, това е добре. Така, Иван, Майти Кендито му изисква 14 едното. Тъв Кенди 3, Карич Кенди, Куик 19. Добре, Майти Кенди ще има за Иван, естествено. Едно, две, три, четири, пет. Едно, две, три, четири, пет. Вече му трябват по две Quick Candy-та големи. Бе, Иван се е хапнал също, май. Иван е много добър избор, защото той е воден покемон, който има нормал атаки, които са му най-силните атаки. Което е идеално, защото по този начин те не ме бият кой знае колко. Добре, бе, как фъркат те с работи, бе, човек? Те не ме бият кой знае колко много, но аз ще ги бия не малко. На теория. Но първият ми избор е Плунчо, защото Плунчо е растителен покемон и когато се биеш с водни покемони, растителният просто е добър избор. Старми! С това плътно червено няма как да стане. Нещо не мога да мятам днес настрани. Найс, само найс. А той е оранжевко, човек, направо страшна работа. Знаете ли, ще си мятам... Не, ще метна още един такъв, айде. Нещо не правя както трябва днеска, не знае. Просто мятането ми отиде в... Нещо не правя както трябва днес, да. Този път ме бейтна. Ех, за малко. Семята му тия пък още да излиза от покебола въобще. Няма как да си позволя да мятам хиперболи само. При всеки от тях си излиза като пичага. Добре. Стана. Така. Този съперник бих ли се вече? Не. За Камекусу. Добре. Пловеца Дейвид. Спраща Сил. Той има ледени атаки понякога. Айде, Плунчо. Сега да видим дали сметките ми са правилни и Плунчо ще ги унищожи всичките. Рейзър Лив. Малко по-слабата атака, но... Аква джет.
Люн. Това са възможностите на този сил. Но там се простират. След това вече мъка. Горкия сил. Иначе голям Салдур, ама не щеш ли мъртъв. Здрав колео 39, Сидра. Няма да свична покемон си, защо бих. Рейзър Лиф, но два Рейзър Лифа трябва да го свалят. Хидропомпа. I'm only growing stronger, my friend. Стронгер. Не, не, не. Те са прости. Хидропомпа. Гарно вземе да ме нацепи тук. Мега дрейн. Сега си скрадна малко кръвчица. Лошото е, че Плюнчо е малко бавничък. И... това значи, че горе-долу винаги атакувам втори, но пак... до сега съм понесъл 4 атаки. Не е толкова зле. Като цяло. Има доста добра спешъл атака Плюнчо. See you. Key Battling. Здрасти, Hellraiser. Или Thunderman. Как ти е по-удобно. Мисля си да измисля някаква втора атака. Вместо Razor Leaf. Лед. Супер ефекти. Ето това ме опасява тук с Плюнчо малко, че следените атаки ще е доста по-лошо, но успях да си поналекувам кръвта. Доста добри три битки. Всички за мен. Половеца Дейвид загуби. Така, кой се връща в партията към Еткусо? Или нямам идея как се чете. По-познат като Кускусо. Не съм сигурен доколко Mighty Candy ще му свърши работа. Но ще му дам 4, така да има. Quick Candy-та няма само от вреда. Ще му дам 2 такива. Но... 2... и ще отидат доста. 6 общо до сега. Courage Candy 7. Tough Candy 9. Балансирана диета и едно такова Quick ще му дам. 10. Той като цяло е доста балансиран покемон, така че... Но... Така нататък е път 20. При този вече съм бил. Оооо! Малко бързичък. Фърлям малумните топки, ако ще да го хвана, ако ще не. Им чувство са скрипнати единствено и само за да те прецакат на този етап. Десятка за One-Eyed. Ето пак пренебрежение към Мошмо. Lower Boy ще еволюираше, моето момче. Ха, не.
Няма да еволюираш. Не и този път. Не и този път. Така. Здравко, няма кой знае каква роля тук. Ще го сменим. One Eight. Майтата няма да са му зле. За сега от тези. Едно. Две. Три. Четири. Куикове. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. 1 000 000 точки и лузър бой получава еволюция. 100% ще бъдат стигнати. На него му е добре така. Да е риба. Айде, Плунчо. Мега Дрейн. Dark Fan Leo 3 is dead. Seeking. Keep battling. Не съм сигурен, той ще има някакъв хорн атак толкова пак. Според мен не мога го рискувам. Quick атак. Мега Дрейн. Може би трябваше Мега Дрейн да ми е втора срещу Seeking. Ще знае, че не мога сваля с един цял Мега Дрейн дори. Razor Leaf. Seeking Waterfall. Тежката атака. Само че е водна атака. И нищо не прави с нея. Razor Leaf, ето го. Красавицата кони. Вапореон. Метапот и Какуна са безполезни. Като цяло, да, може да се каже, но Метапот и Какуна не са чак толкова безполезни в комбинация с някой отровен покемон. Защото Метапот и Какуна могат да са добри столари. Също така. За разлика от Magikarp, който не мога да бъде столар. Защото... Или, в смисъл, сигурно с кендита мога да бъде столърът, просто трябва да избухаш всичките кендита на света, за да стане нещо от него. Сел, да, Метапот и Какуна са втори еволюции, като цяло не са нещо, което като цяло те интересува. Плунчо е момиченце. Живо и здраво да е. Като цяло... Защото те си имат Hardened при момента Поти Какуна и отделно, че имат някаква добра защита. Magic Death не знам дали имат, Special Death. Но това може да се развие в крайна сметка. Special Defense. И получаваш не лош столър спрямо
спрямо Magikarp, с който получаваш на практика нищо. Ха, то трябва да го сваля максимално бързо. Тък му си мислиш, че няма харча повече Mega Drain, е така. Защото този, аз съм с отровен тип също, а този има такава атака, този има психоатаки и мога ме свали наведнъж. Не успя този път. Mega Drain. Аз се справих не зле с тази атака. Дръпнах си доста кръв, цялата кръв. Razor Leaf. Трябва да взема да ползвам Razor Leaf повече. Reach. Какво ми свали? Defense Harsh Leaf. Това няма значение за те, защото си мъртъв. Golduck. Сега ще извади Psyduck, между другото. Усещам го. Усещам го. Плунчо стана лево 41. Плунчо, между другото, може да се седне, така че ще му използвам и последната атака. Плунчо може да се седне, защото Gyarados Wall ще му използвам последната атака, определено. Плунчо може да се седне, той направи няколко левела. Mega Drain. Gyarados използва Crunch, това не е добре за мен. Това определено не е добре за мен. Окей, имаме проблем. Имаме проблем. Заради Crunch до някъде Gyarados ми беше един от по-любимите покемони в тази генерация. Искам ли да използвам нещо? Не мога да си позволя да сменя покемона директно. Аз си Poison Powder. Outrage. Това може би няма да успе да ме путне на един път. Gyarados ми беше едно от MVP-та на нормалния си моя си сейв. Poison Jab, имам шанс. Не успях да го Poison, на Outrage най-вероятно ще ме убие наведнъж. Не успя да ме убие наведнъж и съм по-бърз от него, което е добре. Ако имам късмет, Poison Jab ще го убие този път. И имам късмет, да. Окей. И Плунчо седна принудително, ако не е друго. Определено 39-ти лео Тъндърчо. Ще трябва да излезе сега, да покачи малко левел. Цяло, може би не беше най-добрата идея да оставя неналекуван едно окия. Пак Gyarados. Няма да е добре. Няма да е добре. Имам ли силата да издържа цяла битка? Може би Leech Seed в началото. И после Petal Dance. Dragon Pulse. Това не е добре. Сега не е добре. А не, никакъв демидж почти. Ха, интересно. Dragon Pulse май със спешъл атака, той явно приема да е силен за физикал евентуално. Leech Seed не прави кой знае какъв демидж, но е безплатно лекуване. Безплатен демидж през цялата битка. Mega Drain, Petal Dance между другото бих пробвал да се аутдемиджваме. Crunch обаче ще е проблем. Или не, не. Защото явно има доста добри дефенси моят покемон явно. Petal Dance. Лечението също така, Leech Seed. Crunch отново. Дъглас. Имам ли за лечение в момента? Миколби трябва да си купувам. Да, това е другия проблем. Това е другия проблем на това, че трябва да фармя кендита е, че изоставам с колбите, с парите за колби, защото трябва да купувам покеболи за тия пари.
Ползвах си му Hyper Beam и Dragon Pulse. Ползвах му Dragon Pulse, това помня, но Hyper Beam не съм ползвал. Hyper Beam като цяло не ми допадна като атака. Ползвах я на няколко покемона, разбира се, защото е много силна, но не ми допадна това, че след това има втори ход, който е празен. И трябва да имаш някаква съпортваща атака, с която да го свалиш до някакво адекватно количество, за да мога ланшотнеш след това, защото... защото празната атака в крайна сметка е проблем. Битките най-често при мен свършиха в 3 хода, 2-3 хода. И това да изчакаш един празен ход не е много яко, защото те ти вкарват солиден демидж. Hyper Beam е добре, когато знаеш колко хода ще ти отнеме и колко... колко демидж ще правиш на чуждия покемон. И в този случай е добре Hyper Beam. Защото така мога спестиш две атаки, дето се вика на един път. Само че трябва много добре да се запознат с параметрите на твоя покемон и на противниковите. А тъй като аз играх играта за Сефтен, не бях много добре запознат с тия неща. Айде бе. Как стана този номер? На Lower Boy приятелите се ебават с мене явно днес. Просто... просто на Lower Boy приятелите са решили, че сега е момента да връщат. И на то оранжев покемон, това оранжево кръгче, как трудно се вижда. Но сме окей, успяхме да го фанем. 2-4 мултиплеер. Тентакул. Жалко си изпуснах Крула. Ой! First try. И с Great това ще е около 3 мултиплеер сигурно. 2-4. Пак е добре. Даде ми доста кендита между другото. По някаква причина. Познайте кой се опита да еволюира отново. Но... познайте кой няма да успее да еволюира отново. Между другото. И да пробвам с Great Ball, за да мога пробвам да взема бонуса. Пет кендита за Тъндърчо. Ще ги получи. Ех. What a shame. За малко. Виж Solar Beam ползвах между другото на растителните покемони. Защото те там получават бонус от типа вече, което също помага.
Hyper Beam ползва само на тия тежките покемони, като Чанси и Снорлакс. С тях видях някакси смисъл. Ама... 36 бонус. Пак е не зле. Като аз най-много залагах на атаки, които правят твърд демидж, такива, които правят прямо половината от кръвта, да речем. Хайпер фанк и тем подобни. Супер фанк по-скоро. Така. Сенто да професор. Старио. Доста малък улов за сега. Доста малък улов и само 6 кендита. Ето този Венонат мога разкарам. Този Тентакул мога разкарам. Сидрата е окей. Често казвам, този Тентакул ще го оставя, ще разкарам 42 лева. Просто за да не ми се бута между другите покемони. Най-силните покемони ще останат тия, които ползвам. За да са най-отгоре. Fuck. Sorted by Pokédex number. Не. By level. By level. Минка е само 38 лева, тя трябва да влезе в партито. OneEye ще замести. Само няколко по 39. Джуфи, между другото, може би няма да е от вреда. Ето така. Тие пиджита с нетърпение чакам да отпаднат. Станат по-нисък лева от повечето ми покемони да спрат да са в средата на... И това Додо също така. Така. Тъндърчо с 5 кендита. 5 кендита за Тъндърчо. Него ще му трябва смарт, може би. Ще се бай тайп. Куик със сигурност няма да му е вреда. Но... 2... 3... 4... 5... Куик му издърпах за ся. Последствие евентуално ще му дам и някакви смарт кендите, които сега в момента нямам просто. Мисля да ида да хапна малко преди да продължа. Ще се върна след около... Колко се падат? 5-10 минути може, 5 минути. Да, изчакайте ме.
Отново зад микрофона. Отново зад микрофона и се връщаме към разиграването на Покемон. Покемон Let's Go Eevee. Йоу! Battle Addicted. Благодаря за хоста. Добре, хапнах за много бързо. Моето ядене е 4-5 минутно. War Turtle, Petal Dance. Не съм сигурен дали... Нека да пробвам Petal Dance. Би трябвало да е добра схема. Би трябвало да го убия на един удар. Следващия покемон, ако имам шанс, също ще припадне на един удар. Старми! Също няма да... сменям. Може да се чудя. Чуя се какво става навънка. Какъв е този шум? Те правят някакъв тотален ремонт или какво правят, не ми идея. Ма се едно влачат железа по пътя. Не знам дали се чува при вас, предполагам, че не. Но... аре бе. И при мен ли ремонтират? Явно сега е добър момент, защото като не се движат чак толкова много коли. И мога си позволят. Да отклонят трафика, примерно, или нещо такова. Кой ти съблюдава? Не съм сигурен дали въобще законово е указано това за 14 до 16, но... поне социално не е нещо, което повечето хора вече... му обръщат кой знае колко внимание. Вярвам, че го има. Тие карпове бягат, да пушек се вдига. Буквално. Коя си ти? Здравей! Това е службата за доставка на колби. Няма нужда да плащаш. Надяваме се да продължиш да подкрепяш Покемарт. Колбите са нещо много яко. Доста колби, между другото. Сега, нямам идея какво ще има в тази пещера, но ми се струва като да имам добър баланс в момента. Освен Lower Boy, нали, който е абсолютно безсмислен, но... него това му е смисъла, да е безсмислен. Ето тук вече някъде бях минал нормалното си разиграване, като време. 34 часа някъде. Минка из Power. Минка наистина е много силна. Минка наистина е много силна. Judgment, че ти също си беше поръчал някакъв покемон, нали? Точно така, дали не беше твой покемон вчера, който си беше поръчан? Не, не беше май. Абе, имам някакво чувство, че вчера някой си поръча покемон. Май. Или ме беше питал. Хаунтър. Аха, да. Да, Шенлок. Абе, имам... сънувах ли го, бали? Вече не знам, сънувам покемон явно, ама...
Вчера някой си поръча шибан покемон. Сигурен съм в това. И го именувах дори, защото го имах. И го именувах и сега го няма този покемон. И като си проверих историята на инсентивите и там го няма този покемон. Обаче съм сигурен, че просто е станала документална грешка в Twitch. Според мен. Ех, майка му стара. Съсипаха го този стрим, бе! Съсипаха го, бе! Това на нищо не прилича вече. Да, бе, ама виж, моята служба се грижи за хората и като цяло страдам за техните покемони, че ги няма. Не е да не ме интересува, аз с тях страдам. За тяхната поръчка. Така да. Така да. Така да! Избягай! И даже се удари. В какво се удари, бе, брат? В какво се удари, бе, брат? Ехе. Прекалено подготвен, Закиро. Добре дошъл, между другото, никога не съм те виждал тук. Редовните въпроси, как откри стрима ми и какво играеш ти самия или самата. Е, това не го метнах така. Е, бал съм го, мятам малумните топки и какво ще да става. Абе, Веносаура е наистина последен. Веносаура е последен, ама... Имам някакъв странен спомен, че... Имам някакъв много странен спомен, че... Имаше някой след него. Не мога. Нещо днеска не е ден за ловене. Днеска не е ден за ловене и... Това е. Отборни общо взето Souls игри. Окей, окей. Добре дошла, да. Ако останеш, ще намериш прекалено много разнообразни игри на този канал. Днес е Pokemon. Тази събота ще играе демо на едно... На едно JRPG. Неделя... Какво беше неделя? Неделя книги и игри, между другото. Ще довършим книгата игра, която започнахме. Платформери много, много, много редовно. От различен характер. След това следва един RTS, след Pokemon. След това следва Card Game. След това следва... Какво следваше след това? Вече не помня. Имам програма за следващите 3 месеца някъде. Ако цъкнеш удивител на YouTube, ще видиш канала ми като цяло. На 46 лео. Ай, стига, е. Да, удивително, YouTube ще ти даде линк за канала ми, който освен програмата има и доста, доста, доста други видеа. Poison Powder, между другото, мога да пробвам. С какъв процент шанс влиза? 75. Animal Crossing New Horizon не е игра за мен. Не обичам да цикля, обичам да имам някаква крайна цел, когато играя и Animal Crossing е точно обратното. Тя е точно обратното на това да имаш крайна цел в играта. Тъндър. Няма да е добре. Not very effective. Парализа. Неделя ще го минем, аз така мисля. Покемоните бяха, защото вчера качих тоя мим в канала, човек. Това е истинската причина. Покемоните бягат, защото вчера качих шибания мим в канала, който показват истината за това какво се случва с... как се произвеждат кендитата.
Thunder, Avoided the Attack, Confusion, Mega Drain, айде, някаква кръв, добре, Thunder, имам шанс, мисля, че по-добрият вариант е сега в момента да пробвам да го отровя, да но не избяга Thunder, Avoided the Attack, парализа, как успях да Avoid на няколко пъти Thunder, човек, това е супер нелепо, то явно е с някакъв много малък процент шанс и просто първият път съм имал лошия късмет да влезе, Jolteon Thunder успя да го вкара. Бе, не, няма нов покемон, братле, просто Avoid на атаката. Добре, това не ми харесва. Минка като цяло, Минка ще го разпори, по принцип, Jolteon-а. Освен ако той няма някакви много странни такива атаки, с които да успее да бие. Междувременно ще използваме... Hyper Potion? Не, ще ползваме и супер, за да налекувам Thunderchu. Си спечеля малко кръв допълнителна, тъй като... Quick Attack. Гледайте сега. Quick Attack-ата. Какъв демидж кара. Пичага! Drill Run за теб. Той въобще не знае какво става, горкият Jolteon. Какво казвах? Да, има на YouTube канала ми, освен 1350 публични видеа, има и програмата ми за следващите 3 месеца някъде. Като тя е относителна, ще има несъответствия леки, ще трябва да се адаптирам към това колко дълги се оказват някои разиграния, защото не винаги съм подготвен за това, но ще видиш доста разнообразни неща като игри. Vaporeon и ето точно за това налекувах своя Thunderchu, тъй като Vaporeon като воден покемон. Чува се дали да махна парализата още на първия ход. Въпрос е колко точно ще ми кара като демидж. Аре, Paralyze Heal. Хидропомпа. 93 кръв в момента. Солиден демидж, при все, че не е very ефектив. Мега Дрейн обаче. Ако успея да атакувам първи, което се случи, ще го разпоря, най-вероятно. Това е добре. Critical Hit обаче не ми харесва, че е Critical Hit, защото... Това значи, все пак аз не вкарвам чак толкова много демидж, колкото ми се иска. А той вкарва не малко демидж. Това Vaporeon е значително по-силен от моя Thunderchu. Въпрос е, че аз съм с предимството в тип, което не е малък фактор. Да не кажа, че е най-големия фактор. Не. Хидропомпата му пропусна. Мисля, че имам шанс да го довърша с... То нямам по-изгодна атака. По-добре с Mega Drain пак. Leech Seed може би беше... Може би е добре да фърля Leech Seed сега. Зависи какъв покемон, аз затова не исках да го бага, защото следващия покемон въобще може да не трябва да да занимавам растителен за него. Dark Fang е 400 лева вече. Toxic като цяло винаги искам. Leech Life, Confuse Ray. Може би ще разкарам Confuse Ray. Макар че Ghost не е атака. Той ли си чок, какво те полива? Ми, това са му възможностите. Флареон, ето защо не искам да задържам на полето Thunderchu. За Флареон влиза Камекусо и ще го разбие на един удар, буквално. Най-вероятно ще го убие на един удар. Не мисля, че има шанс да издържи втори. Флареон като цяло не носи много. Най-вероятно ще има първата атака. Ще успее да вкара не малък демидж с... Също ще е малък демидж, като замисля. Въпросът е, че един сърф би трябвало да приключи битката на един удар. А, не, даже нямаше първата атака. Камекусо като цяло се е наяден. Не е на един удар. Вау, окей. Изненадан съм. Правилно съм изненадан. Flame Blitz с такъв демидж. Вау. Явно наистина си изоставам като левел. Всъщност, 8 левела по-слаб съм. Нормално е да... Нормално е така... Такива да са случките, честно казано, но...
Чак се забеляда, че то извади трите еволюции. Чак сега го забелязах. Срам за мен. Можех да предвидя, ако бях се осъзнал, че Джолтеон и Вапореон са първите два, ще да предвидя, че Флареон е третия. Реар кендита! Ето ги! Отново влизат в обращение реар кендита. Не, аз няма брони тук. Няма брони, Алекс, че по-скоро аз съм много нисък левел спрямо тия пичаги. И до някъде причината е, че като цяло това е разиграване. Разиграване, в което хората си избират покемони, които аз да именувам. Което мога да направите и вие, нали, ако имате 10 000 точки, ти по-мога да имаш. Твоите зрители по-скоро надали ще имат. Но има, за сега са, сега ще ги сметна колко са, 18, 24, минус 3, до тук 21, 24, 25 с Ловърбой покемона, които трябва да, 25 покемона, които трябва да левелъпвам и да поддържам като цяло, което е малко на нагорно ми идва понякога. Ето го за Тъндърчу, Rare Candy. И между другото се връщам в Twitch, за да мога да... За да мога да вкарам в обращение отново... Ай, като цяло, като си по-нисък лево, е някакси по-интересна играта. Защото тя като цяло не е чак толкова трудна. Ай, аз самия имам... Бих казал доста солиден опит с JRPG-та и с това как да маневрирам в подобни ходови битки. И в момента се чувствам прекалено комфортно, когато съм в такава битка. Иван Стронгър. Да не би да си пуснал инсентив, защото аз не го виждам. Със сигурност не ти е взел парички. Рер кендито на Тъндърчо е изпълнено. Има още 4 рер кендита и съм ги пуснал в обращение и тях. Мога да си поръчате рер кендита, ако имате желание. Просто отбелязваш. Окей. 43-ти голбатец, който най-вероятно ще го разкарам към професора. Иван трябва да има поне едни 30 бомбона на ден. Йъп. А доктор Апокалипс, ти щом гледаш? Що не си поръчаш покемон или още нямаш 10 000 точки? Джуфа и то си стана силничко. Бобачко няма много добра работа тук, честно казано. В тази пещера. Май да го пробваме. Да качи малко и той. Това партия е малко по-слабичко. Ще измисля нещо с точките и закратачат войници ни. Да кажем, че съм го заслужил. О, да, Вапореон. И това до някъде играе част от ролята да ми е любимия покемон. Но не само. Вапореон беше в началото, като цяло, нали, всичките водни покемони, но особено Вапореон беше брутално
силен и брутално лесен за намиране в Pokemon Go. Беше наистина чудовищен Pokemon. Добре, защо в последния момент тута удари по носа, бе, брат? Сега ме ядосваш. То направо го цапна по камбата. Аз и Ивите ловях, не толкова въпорелни. И после ги еволюирах. Ако не ме лъжа спомените. Ма не ме лъжа спомените, май. Често казвам, ако имах време и желание да обикалям, бих играл Pokemon Go отново. Просто и телефона ми трябва да е просто по-добър, защото в момента би издъхнал на Pokemon Go. Успях да фана сил. Помня, тази пещера беше пократителна. Мисля, че знам какво трябва да направя обаче. Сега пускат специални ивенти, смисъл? Аха, разбрахте. Разбрах, да. Този път вече поне няма маяч, че излиза от топката. Никва лойка. Направо го махнете кръгчето, човек, и оставете да фърлям на празно, е така. Откровенно казано, не съм фен на Gears of War. Не, защото не съм фен на Gears of War, просто не съм играл. Но и като цяло избягвам да взимам безплатни игри. Откровено казано. Поддържам си каталога празен, относително празен. За да ми е лесно да следя на първо място какво имам. На второ, като цяло не обичам да имам много игри, обичам да имам малко повече от това, което изигравам. За да мога да имам няколко месеца напред какво да играя, ако закъсам нещо финансово или нещо такова. Просто ми е по-лесно да следя по този начин. Някакси, не знам... Чувствам, че е добре за потребителската култура. Фасадата на кое е автентична? Може би нещо да е изпуснал чата, някое изречение, че не съм го видял, ама не те разбрах. Дедли може би е човек на няколко стрима, защото той беше и тука. И явно просто гледа няколко стрима и чете няколко стрима едновременно. Така, този се опитам да го фана от първия път с този ултрабол. За много малко. Сега ще играем с нормалните топки. Ще трябва да ги изчистя и тях.
Трябва и те да бъдат изчистени в крайна сметка. Големи чаки, големи чаки. Добре. Поне тия не ме яд, че ги изфърлям на празно. Яд мекът не оцелвам, нали? Но... трябва ми малко повече сила, ама малко е сложен термин с този тип контрол. Трябва ми малко повече скорост. Това може би, ако беше на правилната посока, ще оцели. Go bat. Добре, да кажем, че се връщам. Цяло нещо лова не е добър днес. Пак ще трябва да зафарми. О, Дюгонг. Айде, моето дете. Така, то ще го пробвам естествено с... един ултрабол. Началото. Ето. Влезе, няма как. Няма как да избегаш. Добре, wishful thinking не е добра рецепта днес. F.U. 2. Берита, ама са кът. Пазя ги за ценни покемони. Този всъщност е, но успях да го вкарам. Берите са кът. Имам 20 и нещо и това е, защото не ги ползвам. А берите май не мога да си купувам в магазина. Или да мога са на някакви по-големици. Не помня, но като цяло... в предишното разиграване си помня, че не си купувах берите, което може би е бил функция на едно от двете. Или това, че са много скъпи, или това, че са... Стамачо! Виж ти, Стамачо! Ето, за него ще дам бери. Защото това е един от покемоните, които са избрани от... от зрители и са... именувани. Стамате, стой бе, Стамате! Три и шест мултиплайер. Бобачко, 40 лева. Ловърбой е 20 и... не, 33 май беше, какво беше, не помня. Продължаваме напред. Така. Влизай в партито. Стамате. Тюгонг. 40 лева Стамат, не е... никак зле. Дедли... Слоупок, трябва ли му Уотърстоун, за да еволюира или не? Има само ягове. Да, това е защото оригиналната покемон формула по принцип... по принцип трябва да набиеш покемона до някъде и след това да фърлиш самия покебол. И колкото по-ниско му свалиш кръвта, толкова по-лесно се лови. Която е различна формула, нали? Моя личен проблем с оригиналната формула е, че особено като ставаш по-силен, е много по-трудно да регулираш колко демидж да им вкараш и можеш да затриеш покемони, които иначе искаш да хванеш. Което е малко кофти. Разбира се, има някакви, доколкото знам, начини да подобриш шансовете си. Но определено има рискове също така и това е нещо, което малко ме отблъска от... аз реално не съм покемон човек по принцип. Сами аз не съм покемон човек. Знам доста за франчайза. Никога не бях играл игра, нали, класическа покемон игра. Сега доста хора не биха нарекли Pokemon Let's Go и Eevee and Pikachu, нали, класически покемон игри, но никога не бях играл такава
конзолна Покемон игра, да го наречем. В смисъл, не броя гол за Покемон игра в класическия смисъл. Let's go Eevee and Pikachu. Слушай, Eevee версията, нали, е първата и последната реално, която съм играл за сега. И най-вероятно поне за известно време ще е първата и последната. Да, в този смисъл не съм много запознат като цяло с много от особеностите на франчайза, по-скоро тънките моменти, но определено отгоре информацията, която имам, не ми допада съвсем начинът, по който функционира старата система. Защото... Не, че новата ми допада, кой знае колко, новата също има своите проблеми. Не ми допада старата система, защото има риска да затриеш покемон, който искаш да фанеш. The unevolved form Slowpoke evolves at level 37 into Slowbro, which then use a mega stone to evolve into a mega Slowbro. Окей, де факто, сега ще го направя така. Ще сложа стамат в партито. Вместо картача, който защо е в партито, явно заради левел ъпва не е бил в партито. Ще го вдигнем един път, за да мога стане Slowbro сега в момента. Ето къде мога да е левела. То няма да е цял левел. Маха Ина. Що да махна Ина? Вижте, тук бих хвърлил едно бери. Опс, не. Само пречи. Сега ще го изчакам да дойде средата и да се спре, което явно няма стане. Закъснях. Или времето бързаше. Ти ще се спреш ли, брат? Не, сега го надхвърлих. Хвърлям нормалните топки и майната му. Добре, ще гледам позицията, няма да го чакам да му се смали кръга. Каквото ще да фърля, това ще е. Гледам кръга, искам да го вкарам, защото сега няма влезе. Сега няма влезе просто. Ако не е Great или Excellent, той въобще няма влезе в топката. Това вече е тъпо фърляне. Споко, братленце. Хабил утра топки, защото е смол. Защото е смол и ще ми даде повече XP. Затова хабих утра топки. Не мога, надхвърлям го като заметна по-силно. Макар че пък иначе не стига до товато. Не, аз просто не искам да ги оцелвам, не знам защо. До сега минах с доста... Не мога да я завъртя, за жалост. Бях много добър в гол на завъртането, ама... Защото то някакси само ти оправяше траекторията. Проблема с голбатите и с летящите е, че... Или си точно под кръга, точно под центъра на кръга, или ако заметнеш много силно, отива много по-нагоре. Което е много голям проблем. То път беше доста по-прилично, между другото. Но пак беше малко нагоре. Аз трябва да изчистя нормалните покеболи. Проблема е, че изчезне. Когато имат аура в Let's Go, когато имат покемоните аура, синия значи са по-малък екземпляр, когато имат червена аура, значи са по-голям екземпляр и ти дават значително повече XP. Примерно до 3 пъти, 4 пъти повече XP някой път. И ако успееш да ги фанеш с някакъв по-добър трол, което при летящите е много невероятно, и ако са еволюирани версии на всичкото отгоре, възможно е ти сложат примерно 8-9 пъти мултиплайер и примерно да качиш един левел само от един покемон. Затова и метнах ултра боли за него. Въпросът е, че трябва да го оцелиш, нали, което просто не се случва днес. Ти е в последния момент. Знаеш, какво няма да мятаме, така ще седи да си тръгнеш. Има начин да се завърти. Слушам.
А с топчето, може би с топчето, да. Ама не съм чувал за такова, за такова нещо. Но джойконите също имат джайро, по принцип. Не разбирам защо не би могло да се завърти с това. Освен ако това няма някакво специално бутонче, което е spin the ball. Нали? За да мога да си оправдая паричките. Кофинг и Драгонайт ни останаха. За ловене. Драгонайт, нали ще фанем дратини и ще го еволюираме. Малко тъпо. Малко тъпо. Днеска, наистина, днеска лова е много тежък. Много нулев. Не знае защо. Алекс казва карма, аз казвам... Това, че изоставаме като левел, което не е малка причина. Но да, си играеш с мултиплайерите в тази игра е доста важно. Някакви неща като серия, като техника, като примерно Great Troll, Excellent Troll и така нататък са неща, които много дигат нали, мултиплайера на експито и това е ловенето на покемони тук е доста изгодно за левелъпването. Може би много по-добро от битките. Точно мога да накачиш мултиплайери. Прекалено непредвидим е в мърденето си злобат, за да мога да разчитам на това, че му оцеля средата. Ето сега, примерно, колко малко се отклони. Особено ако чакам да стане малко кръгчето е... Не знам. Просто е бават. Колко топки имам малки? 120. Все още има достатъчно. Днес просто не е... Тук ще изфърля 5-10, той няма да влезе. Не е само тази пещера. Днеска целият ден просто не влизат, не става, не знае. Другото е, че на голбата един път не съм му оцелил кръгчето. То път беше прекалено бързо. Е, това наистина фърлих 5, не влезе и избяга. Айде още един опит. Проблема е, че като не влизат, изоставам с експито още повече. И това не допринася за... Това не допринася за нищо. Като цяло. Нито пари, нито нищо. Реално. Този път успях. Не че влезе. Не че има значение. Добре. И виж сега експито, човек. Това е само заради Excellent Troll. Техник бонус, нали? Successful catch. Имаш 2,2 мултиплайер с 777 експи. Как 2,2 като го умножиш по каквото и да било става 777? Нали, съвсем друг въпрос е това нещо. Но, защото и двете са 4, нали, уточнявам. Не е цяло число това, което е било умножено, което е много странно, но ако примерно бях фанал ония покемон, който от първото фърляне, с това сигурно ще стане едно 9 мултиплайер, което при 2,2, щом е 777, ако речем, че е 350 оригиналната му стойност, то с 9 примерно би бил 2000 и нещо и буквално щяха качат левел и нещо само от ония покемон. Затова и си позволих да фърля 2-3 ултра бола, нали, но... Като цяло тук си играеш с мултиплайерите е наистина важно. Lover Boy би било яко да еволюираш моето момче, ама така си поръчен. Поръчен си Magikarp и Magikarp ще си останеш. Добре, бих пробвал наляво в момента първо. Тук надолу, ако има нещо.
О, това е някаква голяма пещера. Това е прод... Ах, сега го видях, че му се мърдаше аурата. Това е някакво продължение, така му ще я каже. Според мен първо ще трябва да избутаме от тук надолу. Да, рибата ще остане риба. Тя е поръчана като риба и ще остане риба. Джинкс! В крайна сметка, кой както си поръча покемона, така си остава. Нямам дума по този въпрос. Джинкс обаче ще фана, защото е нов покемон с Ultra Ball. Два поредни скока след супер много време за тишие. Да, тук си моя грешка, като този, който го замахнах бързо. Това не е моя грешка обаче. Айде да видим. Добре. Нов покемон, това е окей. Окей, бих дал 4-5 топки за нов покемон. 1.8 за жалост, заради това, че изпуснах първото фърляне. И накачи доста, заради това, че е нов покемон. Не само Ина, всички качиха, нали, но Ина беше по-близко. Light screen. Reduce the damage from special attacks. Бих разменил Defense Curl вече. Първата плюс няколко Alola версии. Плюс Mel Tank и Mel Metal, но... Напиши удивителна покемон. Напиши удивителна покемон. Дюгонг фанах ли го? Фанах го май. Аре бе... Това са в общи изключения правят Sensrush и Orishtam Gloom и така нататък, защото са ексклузивни за Let's Go Pikachu. Само че в началото не знаех точно кои са и като цяло бях пуснал всички и в общи 3 от покемоните от Let's Go Pikachu бяха избрани и трябваше да търси някой да ми ги разменя в общи линии. Не че очаквам да се хване този Дюгонг по този начин. Мятам си в случая просто горе-долу да поразчистя топки евентуално и да... Трябва да използвам неговите атаки, за да хвърлям топки. Като цяло тайминга не ми е особен проблем. Защото ако чакам той да... Ако го атакувам сега, той ще атакува. В смисъл, ако фърля топката сега, той ще атакува. Не го направи, но по принцип не рядко се случва. Затова трябва да го чакам и да фърлям в последния момент. Въпросът е, че така не фърлям за определен мултиплайер. Не хвърлям за определен бонус по този начин, защото не мога видя къде е кръга. Окей, грейт, не е лошо. Не е лошо, Дюгонг ще има доста XP от него, защото 1.6 мултипар, 574 XP, има и Кенди отделно. Доволно. Ето го Дюгонга. Слоу, бро. Това може да е стамат, ако бях изчакал, но не бях изчакал и затова не е стамат. Ще бъде фанат с Great Ball евентуално и с... Разбери. Ако успея да го метна от първия път, на всичкото отгоре ще вземе страшно експейто го сега примерно. Ако бях метнал топчето,
ексиланце, ако влезеш, да е доста добър. Доста добро експиш да е. За жалост не. Стамачо вече го има, той ще стане фа. Той ще стане такъв покемон, така че всичко е точно. Си играем на Ексилантия, бе. Си играем на Ексилантия, печага. Си играем на Ексилантия. Нещо го е захапало за опашката, да. Грейт. Сега ще го фана. Сега ще го фана. 10 хикс игра. 10 хикс. Няма проблем. 1,8 вместо... Какво ще се получи тогава? Ще стане 2,6 май. 10 хикс игра. Нищо е, пак качих не малко, но... По принцип, лора е, че когато там навършат определена възраст и трябва да помадреят стамачовците, отидат до морето и си слагат, топват си опашката и в общи линии им я захапва така мида, смисъл това е... Нямам идея. Знае покемоните Булмър, Джуф и Минка. Да, това са част от имената, които са ползвани в... Част от имената, които са ползвани в разиграването ни до сега. Шелдър им захапва опашката. Не съм сигурен, че е Шелдър, между другото. Тотално не изглежда като Шелдър, за да съм напълно честен. Ако ги сравниш. Няма абсолютно никога лойка да е Шелдър. Защото Шелдър е така мида, която е... Той е мъдър, по принцип, той наистина е мъдър. Тук има цяла колегия покемон професионалист. Да, да. И то ние сме повечето от нас, да кажем. Айде, има няколко, които не са, но... Повечето от нас, в това число и аз, нали, сме фалшиви професори, такива псевдопрофесори, по-скоро тарикати някакви, които се правят, че знаят. Но аз казвам, че няма къде да е Шелдър, просто защото визуално не изглежда... Един фрейм! За един фрейм стамачо! Айде, айде, давай, прави си атаката! Айде сега, оп! Ей, то път избързах, както да е, окей. Явно стамачо си е бавничък. Ето го, оп, стамачо! Нищо не мятам за мултикулар, но поне мятам и го оцелвам. Казаха женско пикачо човек на Иви, което малко ме напрегна. Мен лично. Малко ме напрегна. Не съм някой покемон пурист, но определено... Определено не е женско пикачо. Dark Souls нищо не е за един фрейм, между другото. За да съм напълно честен. Може да ти изглежда като за един фрейм, но на практика нищо не изисква един фрейм реакция. Един фрейм е много малко, по принцип. И като казвам, че тук в случая един фрейм не значи, че аз съм трябвало да го метна в правилния фрейм. Напротив, просто играта в последния фрейм реши, че ми го набие. Тотално няма нищо общо с скил или каквото е. Просто играта каза... Пръстите в лицето за теб. Ще фанем бе, приятелю. Какво си мислиш, че стане? Ще хванем. Ей, това имах предвид. Е, това има в преди, че буквално си направя атаката в момента, в който
Попчето буквално се удреше в него. Сега ще го фана без мултиплеер. Нищо е, нищо, карай, в крайна сметка. Даже не го фанах. Ето го. Един стамат би си имала. Сигурен съм, че има много стаматчовци. Стамат почти е качил, между другото, и почти е еволюирал. Я му прати суича си. На кого бе, на мен ли? Аз съм го виждал неговия. Бих завиждал, ако беше Иви версията. А, Закеро е мъж в крайна сметка, аз разбрах, че е жена. Не. Не мисли, че само ти си фен на Чаризард. За много малко. Искаш този си Animal Crossing. Ментовия не съм много добър. Не съм много добра ревизия. Една от най-добрите им визуални... Една от най-добрите им визуални ревизии, наистина много добра. Не, това беше грешка. Да, да. Пусни. Къде не става, не става. Няма, понякога някакво направиш и не е добре да се опитваш. Супер люр. Знаете ли, един сил няма да откаже. С... Huge. It's huge. Great ball. Ако имам шанса да го фана от първия път, няма да е зле. Естествено, че няма да стане. Ако сега успея да го фана поне 4 мултиплеер да направя, ще е добре. Alright, you got a seal. 5,4 мултиплеер, 853 XP за нищо. Айде стаматчо. Стамат може би ще еволюира сега. Минка стана лео 41, стамат 41 и Ина стана 41 лео също. Галариан еволюция на Slowpoke е супер крипи, не съм я виждал. Браво, стамачо. Сега ще трябва някакви атаки да му слагам. Иска да научи withdraw. Не, defense. Значи confusion не е зле. Disable. Не е ужасно. Rest е... Не е ужасно също. Withdraw няма да го научим. О, вау! Fucking hell!
Какво се объркал, fucking hell. Нещо много сериозно се е объркал с този покемон. Така. Е, надолу нагоре имаше едно нещо, което може би си струва да бъде проверено. Ивито иска да си играе нещо. Крипачу. Какво става, бе, Джуфи? Я му дадем едно бананче. Вей! Да, има нещо. Има нещо такова. Джинкс! Ако имам някакъв миниатюрен шанс за First Troll, няма да е зле. Дори с Грейт. Хао, плесни един-два шамара да не се радва много. Да става боец. Не мога да го правим глездо. Защо трябва в последния момент, бе, човече? Защо трябва в последния момент? Грейт, айде да видим. Още една ще си дам след тази, ако не стане. И след това почвам с нормалните топки. Excellent. Excellent. Айде. Е, супер. Няма да е кой за някакъв мултиплайер, но пък е Jinx, това ще вземе доста XP. 834, доста добре. Мисля, че на Ловърбой му стига, между другото. Мисля, си го оставя на задната седалка, защото в момента само се пречка. Той самия няма кой знае колко много вина, че се пречка, но такава е ситуацията. Пратим тия на професора. Джинкс няма да пратя на професора, обаче Дюгонг ще си остане. Сил 44-ти лево, не знам дали не ми е първия сил, между другото. Май си ми е първия сил. Йес. Айде, професоре. Кенди Куик, само едно смарт, най-вероятно от... Даже не от Джинкса, може би, сигурно от Солброто. Така, Sword by Level, High to Wall. Тия силове там, Джинксове, пак разместих покемоните. Нищо. Нищичко. Сега, ще го правим. Тие не ми трябват. Пет тентакула, Courage Candy. 316 съм му изпратил вече. Покемона кръстен на мен случая, картача се връща в партито. Иван се връща в партито, ще е като лид. Шенлок се завръща в партито. Ето го, Judgment, твой човек. Лили. Пази ги да имам от всеки вид по едно. Всеки вид, който съм фанал, по едно да имам. Нали, по-голямата част мога да си го позволя. Ловърбой, не е лошо да седне малко на пейката. Не, имам Лили. Карамела ще влезе в партито отново. Макар че имам два водни. Най-често ги пазя, защото ако някой влезе и си поръча някой покемон, този. Ако някой влезе и си поръча някой покемон, като цяло е по-добре да го имам, отколкото да го нямам и да се мъча да го ловя после. Ниско. Ниско.
И сега вече няма да го мъча кой знае колко. Това тотално не направих това, ама както да. Аглите трябва да ги науча как, защото аз уж замахнах. Може би трябва да замахна така напред, може би. И затова съм го объркал. Това беше за малко. Не, голбатите май няма да са. Знаете ли, какво ще направиш? Медна нанап. Тъй като нанап имам доста, не са ми толкова ценни за другите покемони. Мятам Ексилант. Сега ако влезеш е супер. Не стана. Малки стамате, стига. Супер репел. Тук надолу има нещо, ама не знам точно какво е, затова предпочитам да ида баш нагоре. Добре. Мисля, че горе да се ориентирам за лейаута на пещерата. Явно са очаквали да се загуби или нещо такова, но като цяло... Като цяло имам... Какво, приятелю мой? Какво сега? Feels the tension in the air. Seems a little afraid. Имам работа да върша, човече. Айде. После. После глупостите. Първо яденето. Първо да сложим хляба на маста, после глупостите. Така, джинкс. Ще успея ли да го фана по този начин, между другото? Не, днес не е добър ден за лов. Очевидно. Очевидно не е добър ден за лов. Но пък ги качих до 40 лева повечето покемони, което е окей. Как се набих в този сил? Excellent! Това трябва да го фана, между другото. Не, не го фана. Дори от втория път излезе. Много покемони бягат днеска. Много покемони бягат днеска и това тотално не е окей. На всяка крачка по нещо обаче. То слово полк ми харесва. Бих дал едно бери за него. Успея да го фана от първия път. Няма да е вредно. Не. Запускаме по парзалката малко.
Яд ме е, че няма спидболове между другото в... Let's go. И да, нали, в оригиналната игра нямаше спидбол, но в оригиналната игра нямаше и фейри тип, така че... Според мен можеха да направят спидболове. Спидболовете са такива, които ако ги метнеш реално в първия ход, ти дават 4 мултиплайер. 4 пъти шанса да фанеш покемона. Не мултиплайер като за XP, ми шанс да фанеш покемона. Ако, нали, метнеш и... Почни... Почни ще ще свърши много добра работа в тази игра. Ultra Ball май не е 4? Не помня. А пък аз не мога да позволя мятам Ultra Ball и непрекъснато ли. Не знам. Просто не става. Тук ми дилей на малко. Нищо. Сега ще го фане. Не, ай. Мисля, че го фане без XP. Все без XP мултиплайер. Сега ще тръгнеш ли? Не. Човек, не знае. Не, просто не. Просто не. Не мога 5 пъти да го направиш това. 6 пъти, човек. Майко! По 2 пъти е утрата. Спида е 4 пъти, ако не се лъже. При първото хвърляне само. Или това му е кача, че само първото хвърляне, че си е нормален покебол. Не и този път, човек. Не и този път. Няма да лове в момента. Аз от толкова фърлен забравих вече лейаута на това място, човек. Направо... Нищо не помня. Както помнех цялата локация, все едно ми е нарисувана, сега нищо не помня. Аха, е тука. Трябва да сляза от горна стълба някъде. Окей. Е от тука. Искам ли да пробвам с тамат? Искам да пробвам, защото това си е много експи. Това си е много експи. Куче Тромов. Ама пък е тежък. Успя да го фана. Добре, с Great Ball не от първото хвърляне, сигурно към 8-ти на XP. Не, 6-ти на XP. Не е идеално, но 6-ти на XP ще е 6-ти на XP. Карамела качи левел. Лили и тя скоро. Лили трябва да еволюира на 40 някой според думите на Deadly River, така че ще изчакаме след не много време. Още един стамат, между другото, мога фана серия стаматовци. Ха. Окей. Ексилант, айде от първият път, моля те. Влез топчето. Не. Не, не и не. Ексилант. Йес, окей, не от първият път. Ексилант трол, може би ще по около 10 XP вече, надявам се. 1084, супер. То са добро XP. Струваше си двете топки, които фърлих. Като цяло почвам да купувам Great Ball-ите, а нормалните покеболи са безсмислени в момента. Поне аз така ги чувствам лично. Много безсмислени. Jinx, искам ли да фащам Jinx? Сега няма да го фащам. Започвам да ми свършват топките малко по малко и... Не е добро. Не е добро. Ти ще си по-лесен за хващане от Джинкса. И ще ми дадеш толкова също експи с това тайни, така че... Сега е твой момент да нахраниш икономиката ми. Ексилант.
Ето го. Ето го. Ето го. От първото хвърляне. Айде едни 700 XP, према, ако ми да е 6, према. 725. 735, извинявам се. Ой. Това беше много добро. Еволюция? Айде, на Калтазар по нитата. Става Рапидаш. Най-после в крайната си форма. Лили. Лили еволюира. Еволюира. Окей. Рапидаш. Дай сега мога да си позволя малко глезотия. Фюри атак. Не ги харесвам. Просто не ги харесвам фюри атаки, тем подобните, които са по 4-5 атаки. Особено като не е от моя тип. Аре, Fire Spin, добре. Ама фюри атак... Така. Мога си позволя да се поглезя. Опа, не. Късно видях стаматчето. Я всъщност да се върна. Нагоре има предмет май, нали? Не, нагоре има дупка. Дюгонг. Не. Тие еволюции за сега няма ги ловя. Много топки отият. Експито не е кой знае колко гениално. Доста джинксове. Допада ми. Така, надолу ли беше сега водичката? Къде беше водичката? Не. Хиперколба. Виждам предмет. Това беше тотално грешната скала, нали? Това беше грешната скала. Йоп, беше грешната скала. Еми... Няма какво да стане. Беше грешната скала. И 100 Рапидаш се съсипах в дупката, човек. О боже... Come on! Махам го, защото... Мизея къла. Ой. Мисля, че това беше нагоре към там, дето бутнах скалите. Джуфи, какво стана, Джуфи? Пак си недоволно нещо. Въй, въй. Разрешам пъзел, Иви, сега не мога... Глупости, само. Така. Де с пръчки на гол. Thank you.
Пак в последния момент се появи то големия Slow Poke. Какво стана? Feels the tension in the air. А няма ли да се радваш? Вей, вей. Айде яш и да работим вече. Яш и да работим, че мамата си джаса. Абсолютен глезло или глезла, не съм сигурен. Тук дилейна между другото, тук дилейна и малко ме яд. Щеше да е екселент, не че щеше да влезе, ако беше екселент. Тук можеше да стане също екселент, ако бяхме едно на време, но... Окей, окей, окей. Идеално. Добре, тук съм бил. Не ми е от тук пътя. Между другото с оказионните хващания на покемони не съм малко се обърках. Чисто за посоките и за глупостите. Така, тие са съборени вече долу. Ти ми трябваш. Експито ти ми трябва по-скоро. Това е слабо мятане от моя страна. Трябваше да е по-добро. А мен ми се щеше да съм излязал вече между другото и половина, за да мога евентуално да се пробвам да фана мали гост от другия край. Тъй като там би трябвало да е път 10 и да има дратинита, ако не се лъжа. Или вече след града, може би ще има дратинита. Съм 100% сигурен. По 40 лева са повечето вече. High to low level. Lurk трябва да влезе в партито между другото. Айде Lurk, ти си моето момче. Мош му вместо Shenlock. Ninetales вместо Карамела. И Лолу. Обаче е така. То не че на този етап има битки. Че сега от къде идвам? От тука идвам и трябва да дам нагоре. Или да пробвам тука някъде нещо. Тука има някакво нагоре, което също не знае на къде ме води. На този етап вече наистина ги бъркам. Тука е предмет. Трябва спра да се занимавам с покемони и да си реша пещерата. Че в момента нищо не правя.
Така, в десния край ще има нови посоки. Връщам се оттам. Това е началото на пещерата. Така, това е десния край. Може би. Това не е достатъчно десен край. За жалост. Тук да не би да има някакъв път надолу. Я да пробвам в тия дупки. Със сигурност трябва да падна в някоя от дупките. Въпросът е коя. Там съм бутал камъните, реално сърф може да ми свърши работа евентуално. Ето ги, три утра бола. Out of nowhere. Тук не съм бил по тази, по това трасека цяло. Ice Stone. Резонно. Power Up Pocket. Идеално. Първа топка мятам, ако не влезе. Ако не влезе... Flee. Run away. Супер люр. Това е изхода, нали? Йеп. Значи се връщам. Да взема предмети. 100% ще има някакви предмети там в другия край. Nope, няма предмети. Защото тук съм бил вече. Просто трябва да продължа надясно, това е бил пътя. Не да падам през дупките, но и това е окей. Сета. А какво фиксирах там с тия два камъка, които ги бутнах вляво? Не съм сигурен какво фиксирах. Просто трябва да проверя. Само че това е грешния път. Трябва да проверя какво съм направил там. Трябва да проверя какво съм направил. Не мога да не го... Не е тия два камъка. Не е тия двата. Други камъки. Камъни. Сета. Ето тук има едни други камъни, които бутах. Два камъка, които не им видях ползата от тях. А, Шелдър. За жалост не се чувствам като да се върна в момента за него. Ето тези. Даже бях паднал в единия. Но сега този Шелдър ще го фана. Разбрах какво съм направил. Не е идеално, че паднах, но... Трябваше да проверя. Шелдър от първия път, между другото. Нов покемон. Ливи, не сега. А, не бе, ето го е. Уау! Не знам дали виждате и вие също, което и аз виждам, но... Сега ще нахраня Лили, между другото. И аз виждам също, което и ти виждаш, Жермен.
Я да не храним Лили. Ето ти да видиш края на епизода. Лили не е в партито в момента, ще я нахраня после. Но, сега в момента трябва да приготвя идеално парти за Артикуно. Първият елемент в партито ще бъде... Срещу Айс искам първо да имам някаква отрова. Най-важното е някаква отрова. Отровата ще дойде от Минка. Ще имам няколко покемона, които ще тровят. Няма да дойде първо. Може би ще дойде първо от Минка. Минка, а топ да парти. Така. Плунчо няма добри отрови, но Тъндърчо има добри отрови. Парализа? Не мисля. Мисля, че по-скоро ще дам отровата и ще се опитам да издържа до края просто. Парализата евентуално... Защото е летящ, ще сложа бумър така и така. Ако успея да го таком... Със сигурност ще сложа Джуфи, защото е просто прекалено силно. Лърк може би ще остане, тъй като и той е доста силен на този етап. Той е леден и летящ, което е малко странна комбинация, защото ледените няма да мога му свършат никаква работа. Със сигурност ще сложа Бумър, защото е електрически. И със сигурност ще сложа... Спунс, може би? Или фа... Не. Конан. Първо той е файтинг, срещу леден ще е добър вариант. Второ... Трове и пускам лърк в земята е едно от нещата, които си мислях да направя, между другото. Айде, я да видим. Цикачу, ще се погаля. Цикач долен. Айде, стига. Газ. После как ще го фана за това сейва, защото по-скоро му опасява как ще го фана. Артикуното. Минки, имам 5 минути. Естествено токсика ще е първата атака, която ще опитам. Ice Beam. Само да не умра на един път. Holy shit! Poison Powder за жалост... Poison Powder за жалост е по-лошата отрова. На едно кръв! Фана го, за жалост е по-лоща отрова. Какво мога да направя? Мога ли да направя нещо е въпроса. Мега Дрейн евентуално ако влезе, ако атакувам първи. За жалост не. Колко ревайва имаме, най-важният въпрос. Мога да карам само на рив... Тафан! Успя да тафне човек. Успя да тафне, взема му никва кръв. Тотално е безполезен, за радост го наотровихме го. За жалост отровата не е от прогресивно действащите отрови, но е някаква отрова. Успя да тафне. Сета на този етап. Той просто ще умре. Въпросът е да умре по-бързо. Да може да дойде някой смислен покемон. Така, отрова. Още 4 хода мисля, че ще го убият. Ще имам достатъчно. Бумър има шанс, между другото. Лърк ще е после. Бумър има шанс. Защото Бумър е доста бърз. Той ще е по-бърз от мен, най-вероятно. Но... Бумър има шанс. Това е с парализа. Супер. Ако това фане парализата... Не, Бумър е мъртъв. Не е мъртъв. Аре парализата да фане сега. И ще го оправим. О, да! Не фана парализата, но пък няма значение. Почти е мъртъв. Още 2 пъти отрова. Още 2 пъти отрова. Айде, Бумаре. Това беше. Може би трябваше да направя quick атака, като се мисля. Трябваше да направя quick атака. Това беше моя грешка. Лърк, ти си моето момче. Още една отрова. Ой.
Use next Pokemon. Лърк ще спечели битката. С най... тарикатския ход. За жалост той ще е по-бърз от мен, най-вероятно. Той ще е по-бърз от мен, почти сигурно, и може би ще ме убие на един удар. Но ако не ме убие на един удар, което се случи всъщност, ако не ме беше убил на един удар, Лърк ще е стол на още един ход. За радост, той си заминава. Нищо. Ловим го. Сега, ако не успея да го ловя, ще ресна, нали? Защото няма как да стане. Но, имаме шанс. Имаме шанс. Къде са ми разберите? Да нямам бели берите. Стой бе, брат! Така, за следващия епизод ще пусна инсентив за име на Articuno. И този инсентив ще е сигурно за 10 000 примерно. Да, ще е за 10 000 като за нов покемон, само че ще може и стари членове да си го купят. Но за сега не. Или даже може би ще е 15 000 за да се отличава от нормалния покемон инсентив. Ще е 15 000 най-вратно. Но... Я си сортирам по лево. Да вкарам в партито покемони, които не са умрели. Добра работа свършиха покемоните ми, които бяха там. Но да, като цяло това е стратегията, която аз ползвах, реално. Да, Лан ако влезе, сега ще тролне доста лошо. Хъркулес също ще се върне в партито. Я най-важното. Така, вече съм спокоен. Джуфи. Стига бе, Джуфи. Сега ще си играем. Гледай го. Какво е и то? Не, тука беше, точно така. Ах, късно видях този голям стамат. От грешния край. Пак видях, защо ми пуска такива хюджове, точно като съм на стълба да всеки път. Това е подигравка направо. Хубаво, че се върнах между другото да го видя това Articuno, защото... Аз така не съм ходил в Power Plant, защото не знае къде... тази такова и при това не съм знал къде е. Squirtle! Който е мини сайз. Само че му дам и разбери. Какъв е боен, малкия пичага. Ой! Идеал! Идеал Squirtle. Супер. 720 XP. Нана бери и тем подобни работи. Едно кенди ми даде. Сега ще ги пусна. Цяло е доста силна, по принцип. И атаките са много добри. Легендарна птица, смисъл, че тя е един от 5-те легендарни покемона в първата генерация. Та сега ще ме нападне ли? Да. Нека да я набия и ще покажа. Опасно много се приближавам до
работното си време и това не ми допада. Три покемона, ай стига е човек, Marowak. Marowak. Аз съм с някакво слабо парти в момента, Лолу. Лолу би трябвало да е зле срещу Marowak, защото той е земен. А пък аз съм... Джуфи човек, Джуфи сега ще ги опатка всичките. Джуфи ще ги опатка всичките. Траш. Уф. Това бойна атака ли? Не е бойна атака. Сапи си. Да тръгнем от важната атака. Супер ефектив. Bouncy Bubble. Пляк. Електроцентралата, да, ама аз не съм бил там. Никога. Gloom. Keep battling. Сега ще видите силата на Джуфи. Моя стартър, каква е? Sizzly Slide. Loop. Burn. Мега Дрейн. Добър опит. Някъде от Лавендър нагоре май, ама така и не я намерих като когато играех. Защото аз си минах елитната четворка и обиколих, видях за на Молтрес, където е мястото и си фанах Молтрес. Артикулното даже не го бях намерил между другото. Уиглитъв. Key Battling. Very bad. Сега ще е слабо, но атаката ще му сваля поне. Made your physical move stronger по-скоро. А, обратното. Окей, сета. Bouncy Bubble. Добре, добре. Ще го видя. Body Slam. Уу, critical hit, парализа. Sappy Seed. Може би. Парализиран съм и не мога мърдам. Body Slam. Вау. Още един опит ще направя с Sappy Seed. Мимик. Човек, още един опит ще направя с записи. Той касна, не аз каснах първи записи. Колко демидж ще му вкарам не зная, но поне ще хилна накрая. Body Slam. Ако не ме критне. Което направи. Два крита от три. С Sizzly Slide би трябвало да успея да го довърша. Ако успея да мина през... Той има някакъв рефлект, който е War of No. Sizzly Slide, айде. Добре. Наближава ми работното време, игра. Наближава ми работното време. Лоло и Конан качиха. Което е добре. Така. Hard Scale. Не е зле. Така, и тук сега се продължава надолу, нали? Точно така. Това е единия вход, това е изхода. Добре. Лили трябва да получи 10 бомбона от огънчето. Джуфи излиза от партито за сега.
Лили ще получи няколко майнтита. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. До края, бе. Девет. Десет. Десет майтита. Сега ще има доста по-добра атака. Лили, ако не е друго. Сейвам. И приключвам за днес. Стана доста игра. А, искаш да видиш спида на ония гълъп. Окей. Аз не знам сега, като съм го взел в тази версия, дали ще е той 50 лева. Смисъл, като е 50 лева, дали съм събил с неговата 50 лева версия. Onyx Lurk 10 кендита и сега ги давам и на него. Спида му е 93. Може би съм събил с някаква по-силна версия и съм фанал от тази версия, реално. Нямам идея. Mirror Cold. Retaliation Move. Counter Sense Special Attack Inflicting Double. Reflect. Вау. Agility ще му сменя между другото сега момента. С Aurora Beam. Ice Beam де. Не, всъщност по-ще му ги сменям, за сега не. Lurk. Но пък Lurk най-вероятно ще трябва да го съживявам. Ще ги запазя за следващия път Варлок, защото първо, че наистина приключвам сега, нямам наистина време за това. И второ, че трябва да го съживявам и така нататък, предпочитам да го случа следващия път. Най-вероятно ще съживя някакви покемони. Но със сигурност няма да ходя да съживявам, защото всъщност сега в момента на това място, на което се намирам, докато не стигна до града, няма как да се телепортвам. Просто трябва да избутам до града колкото се може по-скоро. И даже няма да фармя до следващия път, просто трябва да избутам до града колкото се може по-скоро. Иначе няма да стане. Рейдвам Маркс стандартно. И отивам да работя. Чао, чао и до нови срещи.